Здравейте! Казвам се Георги Янакиев и работя като фризьор. От ранна възраст винаги съм се чувствал привлечен от всякакъв тип изкуство. Затова и започнах такъв тип работа. Чрез работата си успявам да извадя най-доброто от всеки човек, но разбира се, пречупено през моята призма. Обичам предизвикателствата и смятам, че ще се справя чудесно и пред камера, поради което записах курс по актьорско майсторство. А имам интерес и към дублажа. Това съм аз, Георги Янакиев, и ще се радвам да бъда персонажа за вашата продукция.